От 28 януари до 4 февруари включително учениците от област Велико Търново ще бъдат в грид на вакансия – вече е издадена заповед от регионалната здравна инспекция. Неучебният период ще ограничи нарастването на заболеваемостта от остри респираторни инфекции. 5 февруари също ще бъде неучебен, тъй като тогава е междусрочната вакансия. Очаква се учебните занятия да бъдат възновновени на 6 февруари. За улеснение на родителите и предвид техните служебни ангажименти за детските градини в Велико Търново и Общината е осигурено оптимално отопление и ще продължат да работят и по време на грипната вакансия.